3 минути, брат. Ужас. Какво? Хърмата наближава. Айде тук. Давайте, да не сте влезнали всички, давайте. Realmbreaker. Ето като това на малко, по атек. Аре, тия много се хилнаха, бе. То отзаде помпа пермата, яко. Давайте на пермата. Айде, падат. Пермата. Пермата? Добре, пермата е долу, другия. Ето. Събирам! А ти пуснаха край. Добре. Няма страшно. Айде сега ги правим. Careful. Кингмейкъра. Там съм. Там палец скачам, след малко, готово. Давай, правим. Още един Кулдаун, падна. кулдаун. Още един падна. Браво. Хилъра Паднах, има долу. направо ги праснах ти. Да. О! Браво. Направо ги праснах ти. Браво. Маля, GG. по 2 милиона човек има. Да. Еми, този дънжен приключи бързо.